Уважаеми госпожи, за новата учебна година Театър ПАН има удоволствието да ви представи най-новия си проект «История на парите». Възпитателно-развлекателният спектакъл запознава децата с паричните знаци и ги учи как най-правилно да си служат с тях. Откъде произхождат парите? Как се печелят? Какви видове професии има? Какво са това цени и етикети? Как можем да спестяваме вкъщи, в банка? Какво представлява депозит, депозитна карта? За какво служи банкомата и как се използва? Децата ще намерят отговори на тези въпроси чрез забавни игри и състезания, които Театър ПАН е подготвил за тях. Тематичните песни-гатанки по текст на любимия детски писател Дядо Пънч и музика на композитора Евгений Платов ще насочат вниманието им в тази нелека материя. История на парите има за цел не само да забавлява вашите деца, а и да провокира мисленето им по посока на спестявания и инвестиции, да формира навици, свързани с правилното финансово поведение, да ги ориентира в трудно достъпната за детското възприятие тема. Парите са част от света на възрастните, който всяко дете иска да опознае. Ако ние му подадем ръка, то ще навлезе в него уверено и спокойно. Към цената на закупения билет Театър ПАН е подготвил тематичен подарък, а за победителите ще има специални награди. Предлагаме ви кратки видео откази от възпитателно-развлекателния спектакъл. Театър ПАН очаква поканата ви да гостува при вас. Приятно гледане! Дрънкат копчета, железни джобчета и портмонета малки, лакомства полезни се купуват с монети. Може да са от хартия, но помни добре ти. Шепичка, шепичка, шепичка монети крият. И най-малките, и най-малките, и най-малките, и най-малките банкноти. Ако има на столката листче, какво пише там? Хубаво виж. Дали струва лев? Два или пет? Съобщават ни го с етикет. С какво го съобщават? Съобщават ни го с етикет. Който нещо пазарува в магазина, а то струва само лев и половина. Той двулевова банкнота дава често и му връщат 50 стотинки ресто. Те попита